Здравейте хора, аз съм ЦСКА Геймер БГ и днес ще играем на Clash of Clans трети епизод. Първо да ви покажа някои нови неща. Апгрейдвам си Танхал на левел 7. Правя си Air Sweeper. Апгрейдвам Spell Factory левел 2. До лабораторията си апгрейдвам последното нещо, което са гоблините. С 1085 купи съм. С 20 джема и с 3 бливера. Най-накрая, уха! Така, сега нека да си намерим противник. Така, вече се дигнахме с купите с Танхала и много работи, ама не мога да си намеря. Заради това не мога да си намеря противник. Майко, какъв е този голд, бе, момче? Какъв е този голд? И елексир. Майко. Всичко му е пълно. Но не мога. За жалост. Аз не мога да го убия. Уф, ЦФ. Какъв път от ЦФ. Така. Ако не нападате с балони, това ви е едно и ви е предимство, и ви е леко ви затруднява. Балоните бият ужасен демидж и като гръмнат, като ги убият, взимат демидж. Ама като ги имате, като сте с тях и сте си направили 1-2, на Air Sweeper ви ги убива. А като нямате балон, така ви е по-лесно да му убиете базата, тъй като това Air Sweeper не ви напада войската. Майко, къв си ти, бе? Циганка, мамо, това с 5 билдъра, момче. И е стъха левел 9. Ей, къде ти е тъхато, бе? Къде ти е тъхато, бе? Знаеш, че моята нападна я от тебе. Ма няма да направи нищо. Скоро ще складирам шоколадов елексир, така ще му викам. Шоколадов елексир. Да се наядеш с шоколад. Какво ли са ми донейтнали пак сега? Не знам, не съм гледал какво са ми... май Giant ми бяха донейтнали. Май съм гледал, бе. Нищо не дава това. Някакъв какъв да го взема на фул. Те! Па и това май нема, мога да го взема на фул. Чайте те да пущаме. Посъдвайте. О, това е много тъп, бе. Това ще е нашия противник. То се е видяло. Нападнете Мортара. Браво, Giant. Браво. Браво, били сте умни. Браво на мен. Намерих си най-накрая противник с доста елексир и доста голд. Може да ви покажа новата база, която направих с своята плът и кръв. Не, шурам се. Каква плът и кръв пред мене, магони? Давайте, убийте, браво, бе! Много съм бил умен аз. Добре, бе, Giant, бе, добре, бе. 100% win!
отново с 1103 купи. Трябва да съберем 1250, за да ни даде 450 диаманта, да мога да си ги харчим за пособия. Така. Тук слагаме само тези приятели. Всичкото друго арчери и барбериани. 10 барбериана и всичко останало арчерки. Погледнете. Това е муртърно, това е левел 1. Погледнете какви атаки са се опитвали да ме нападат. Погледнете. Ето този е единствения, който днес ме е нападал. Служи си е това. И погледнете какво... Разказали са му играта моите бербериани. Това ми е старата база. Новата сигурно сте видяли. Този втори муртър доста помага между другото. Така че Танхал левел 6 е един добър. Погледнете. Ето тук. И така взимам 22 купи, но после губя 30. Погледнете. Но съм бил глупав, защото днес нападнах и изгубих 30 купи. Погледнете само. Ето. Ще го позасилим. Погледнете колко е бил останал. Така. Затова доста ще съжалявам. И така, мисля това да бъде от мен. Показа ви. Ето я новата база на база. Ето тук отстрани съм наредил мините. Опс. Тук са бараките. Джайант бомбата. Планкастъла. Мортерите са вътре, както винаги. Това са мои отвънки на Майкефи. Отвън също е Аякс Слипър, който ще се прави един ден. И така, погледнете тук, преместих тези. Опс. Малко съм сбъркал. Ето, готово. Така, браво на мен. Тук ще осъзнах грешката си. Много ви благодаря. Надявам се да ви е харесало. Аз бях CSKA Gamer BG. Снимам с тази програма Mobizen for Samsung, защото телефонът ми е Samsung BG. Какви стиги паднаха път. Еми, добре хора. Казах си финалното изречение. Утре пак очаквайте клип и